игра. Сега, на момента. Течност, сега. Аз винаги карам с ограниченията. Аз съм за пример. Аз пазвам законите. Човек, който снимам е свидетел. Аз почти никога не съм увеличил с висока скорост. Аз винаги карам с ограничението, никога не върта гуми, никога не превъртам гуми, никога не правя дрифтове, никога нищо не правя. Карам си в движението, карам си спокойно, почти никога не използвам двойното битурбо, да дам газ, да набия кика додолу, не го правя това нещо. Знам как се прави, мога да го правя, но не съм по това нещо. Аз винаги карам с ограничението и първото нещо, което аз винаги карам с 50 км в час. За да песта гориво и за да всичко да е безопасно. Въпреки че както и да караме безопасно, защото аз все пак карам. Това е с 50 км в час. Има някакъв, той кара с 20 км. Аз какво мога да направя в случая? Не бават по пътя. Най-мраза тираджи, които изпреварват, но не баш изпреварват. От половин час вече са така. Един срещу друг. Покажи им. Не. И тук какво трябва да прави? Зигзаг, зигзаг. Сега тройно изпреварване в момента. Направи ми път, аз съм наред. Абе, давай бе, какво ми изпреварваш бе, човек бе? Давай, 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 айде, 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 айде. Време е за действие, аз съм татко ангел. Нямам време за такива хора. Кеш вътре, не кеш вънка, кеш вътре, всеки ден, кеш, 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 кеш. Това е. Аз на камера мен не съм показвал спортния режим. Сега ще дърне за момент спортния режим. Четири 4000 оборота, бам, двойно битурбо. Мен полицайите никога не ме спират по метрото. Ама този път ме спират, Не ме спират. Това беше първият път, но защото карам BMW, всичко е точно.
Сега отивам да купа една течност, защото така искам. Моята колежка тук седи и гледа и чуди какво се случва. Някой напада и така. Направихме сделка за iPhone SE и действаме. Ще кача снимка на iPhone направен, защото аз обичам коректни неща и съм коректен мъж. iPhone как е подобрен, направен и я махне тези дръскотини от дисплея, защото мен лично ме дразнат, за всичко да е като хората и живот и здраве. Новия собственик, телефона вече е запазен, си го ползва със здраве и да е в добро състояние. Той допълнително, като има стъклен протектор отгоре качествен, няма да се личи. Но все пак съм длъжен да направя от мен нужното, за да телефона да е в едно от най-добрите състояния, които може да бъде, за да клиента да е доволен. Аз никога не въртя гуми. Абсолютно никога. Не въртя гуми за нищо. Гуми не трябва да се въртят. Не трябва да въртиш гуми по никаква си причина. Не въртиш гуми, не правиш нищо нелегално. Реално аз съм законен, така че всичко ми е наред. Защото моят син е здрав мъж и големи копки. Така че да. Айде да влизаме в колата и трябва да отидем да сипаме. Помежду другото аз съм казал, но аз мразя тази кола. Тази кола ми е подарък за баба, тази кола се презирам и е мразя. Но трябва да използвам какво да се прави. И какво правим? Сега ще сипаме сега течност за чистачките. Да, 3.5 дизел, но все тая, като аз съм се го купил, от някакво уважение го ползвам. Мисля, той това, което е. Аз съм някакъв пичага, дължи, че съм си купил пратване, но я ползвам от едно уважение. Течност за чистачките. Чакай, ще пресипа малко, за да е по-като хората. Така аз искам. Прахосан, що аз съм си го купил. Да е бе майка ти устата, дете. Сега ще говоря, тук съм готов. Ето е течността, която ти искаш парите на тати да се я вземеш, защото си малко клещче. Така, сега ще говоря относно колата. Давам за пример, аз съм жив пример, за всичко съм жив пример аз. Слава на Господ. Тази кола ми е подарък за баба. Нито се хваля с нея, нито нищо. Използваме от уважение, но аз нито съм тръгнал да сиен за Господ, нито никой. Аз ако сиен за нещо, аз сиен за мен, защото знам аз на какво съм способен, какво действам и какво правя и какво не правя в живота. Така ще се определя от моите действия. Колата не ми купува самочувствие, нито ми дава самочувствие, дава ми аз какво правя и какво не правя. Така че ти може да се успокоиш с колата на баща ти, който даже не е на твое име. Тази кола е на мое име. Всичко е на мое име, аз отговарям за поддръжката и в момента за всичко. Така че, мой човек, не парадирай с кола, знаеш какво парадирай? С действия. Но ти не можеш да парадираш с действия и затова ще останеш на дереджето, което си оставаш. И аз при видеото и ми снимай сега малко. Ще опитат да намериш някаква работа, може би за заплата 3 бона евра, но те ти кажат, не, ти кажеш, аз съм учил, няма да работя по-малко. Накрая завършиш като някакъв нормален работник за 700 евра заплата. Ще сещаш за това видео, ще ти кажеш,
О, Радослав Ангел беше прав. Да, съм прав за много неща. Но аз знам какво приказвам. Самочувствие без покритие никакво. Проблема на Видин е следния. Моето виждане като млад мъж на 22 години е, че ти като малък загубеняк и твоите останали малки загубеняци, които играете по цял ден, нищо не прави, чакате баща ви брат с парица, където и да сте. Останалите хора, вие мислите как да ги... Мислите лошо за останалите хора. Как е правилно да се мисли нормално по целия свят е? Вместо твой начин на мислене загубеняшки е, всички хора са нормални, всички хора са добри. Всеки е преминал през неща различни, през травми различни. И това оформя всеки един човек да е красив така както е. Този тир е червен, защото са го направили червен, защото самия ни презрежда да решат да го направят червен. Този камион е бял по същата лойка. Всеки човек е индивидуален, но всеки човек не е лош, всеки човек е добър. Всеки човек е нормален, нормално здраво работиш мъж е добър за себе си, за своето семейство и за своите братя. Ако бяхме всички така, което е една илюзия, обществото нямаше да го има. Всички сме добри, всички реално искаме едно и също, да сме богати, да сме силни, ние да сме добре, семейството да ни е добре, братята да са ни добре, жена ни до нас да е добре. Така че, мисли за хората позитивно. Нямаш файда да мислиш за хората негативно. Мислиш за хората позитивно, мислиш добри мисли за тях и се държиш нормално. Няма файда от омразата. Омразата само удебелява какъв загубеняк си и не само удебелява, а и показва, че нищо не правиш и че ти си по-ниско от този човек. Видин може да стане по-добро място. И как може да стане по-добро място? Може би като се подкрепяме постоянно. Примерно тези тирове. Подкрепяме. Всеки дава от нещо, за да напълни тези тирове и да се вкарат във Видин. Пример давам. Визуален, философия, мъдрост. Аз съм мъдър. И тези тирове отидат за Видин. Видин една идея ще има повече изобилие. Мисълта ми е, ти като правиш това, което правиш като мъж, независимо дали си чистач, адвокат, вече съм говорил. Следваш си посоката, даваш напред. Подкрепяш хората около тебе, познати, непознати, братя, не братя, в сферата. Дори някой да иска да е читач на Шаргош, да бъде по-добър читач. Видин изведнъж става по-добър град. Защото една птичка не прави пролет, знаеш ли? Както един загубеняк не прави града загубеняшки. Така че, спри да бъдеш загубеняк, мисли на хората добро, прави на хората добро, познати или непознати, прави това, което трябва да правиш, с познати и непознати, и действай. Това е в края на краища това, което мога да ти кажа. Защото какво друго очакваш? Че един човек ще се появи в София, Румен Радев сега е спечелил изборите и може би нещо ще направи за Видин. Нищо няма да направи. Ситуацията ще се влоши. Аз ти го казвам. Защото не е до политик в София това, което се определя, а е до хората в Видин това, което се случва. Това много ясно го запомни. Защото... Момент да си допуша, аз определям ритъма. Защото няма как хората да не се подкрепят, да не са за дружно общество и да не вървиме напред и нагоре. Като не сме за дружно общество, ще стоиме на едно място. Това е като едно